Значи, в нашата практика се случва така, че се чувстваме разочаровани или стресирани, или изпитваме вина за направени грешки. Но не е необходимо да става така, защото ние фактически си спомняме нещо и това е стар отпечатък. Но заради един стар отпечатък ние сега генерираме такава енергия на вината. Това е травматична енергия, която сега генерираме и я предаваме на останалите. Ето това трябва да внимаваме да не правим. Чувстваме примерно скръп или чувстваме тъга. Има повод нещо да отключи това усещане, но ние сега генерираме тази енергия и всъщност това е нашата отговорност. Поглеждаме с часовника и казваме кое време става, че трябва да изпитам това също. Okay? Тоест, когато изпитваме такъв тип преживявания и такъв тип емоция, ние си задаваме въпроса откъде идва това. Това е първият въпрос, който си задаваме. И следващия въпрос, да продължавам ли да чувствам същото? Отговорът е, не съм длъжен да го правя, не съм длъжен да го правя. Както в двойката, не съм длъжна. Примерно, харесва ми да съм с този човек. Не съм длъжен да продължавам да генерирам енергията на харесването. Въпрос, не е ли добре да харесвам другия? Отговор, добре е да харесвам другия. Кое не е доброто? Да искам да се наслаждавам на това. Тоест истинската енергия на харесването е в служенето. Ако аз харесвам за себе си, това означава, че аз взимам енергия от другия. Ако харесвам за другия, означава, че му отдавам енергия. Въпрос, струва ли си да отдаваш на другия енергия? Отговор, ако е от чакрите, може би не си струва особено. Затова нашата висша перспектива би била да разбираме, че сме дух. И тогава аз служи на другия. И това е божествения принцип. И това е божествения принцип, с който ние можем да отдаваме друг вид енергия на другия. Каква е енергията, която има смисъл да отдаваме на другия? В окончателния ѝ формат. Това е енергията, че той и тя са душата. Или че и той и тя са божествени служители. Че те са свързани с духа. И че те са отдадени на този дух. И че отношението на душата и свръхдушата, или на човека и божественото, е отношение на любящото служене, на любящата отдаденост. И тогава, коя е окончателната версия на нашите отношения? Аз те виждам, че си душата. Аз съм душата. Аз те виждам, че си душата. Аз идвам от Върховния. И ти идваш от Върховния. И нашите отношения са любящи, защото отношенията на душата са свръхдушата. Са любящи. Оттам нашите отношения следва да са любящи, а не от чакрите. Не от това, че аз имам едно нещо, дето ще напълни твоето или обратното. Ти имаш едно, дето ще напълни моето. Тоест, това, нали, учителите го наричат кучешка любов. Да сме заедно просто защото сме си ещчета. Едното си намерило другото. Нали, гърненцето си намерило по хлопачето. Висшия принцип, това е нисшия принцип. Висшия принцип е да се фокусирам върху това, което аз съм, както преди малко, коронната чакра. И тогава въпрос, какво става в една връзка? Генерират се определени чувства. Откъде идват тези чувства? Някъде има генериран отпечатък. Има посяти семена. От чакрите те започват да излизат. Най-вече от сърдечната чакра. Понякога ще ни се струва, че са добрите семена, а друг път ни се струва, че са лошите семена. Въпросът е какво съзнателно ще правя, защото едното е естествено, а другото е неестествено. На някои естествено ние да се чувстваме добре, на други ние естествено да се чувстваме зле. Но е въпрос на време и едните и другите да се почувстваме отново зле или отново добре. Въпросът е дали това може да става осъзнато или може и ще продължава да става само неосъзнато. И дали искаме да си върнем силата да управляваме това. И тук стигаме до темата за химикалката. И така, този пример ние познаваме от малките деца, ще внимават, нали, от тук нататък и няма да вдигат много шум. Защото правим запис, атма намасте. Значи, този пример сме научили от нашия наставник, Геше Майкъл Роуш. И така, държим пред себе си в момента един фломастър и задаваме въпроса, какво е това? Какво е това? Бихте казали, че това е фломастър.
Когато сте били на една година, знаели ли сте, че това е фломастер? Може би не. Може би не. Но сега за вас това е фломастер. Окей, може да кажем, че за всички в тази зала това е фломастер. На мен също ми изглежда като фломастер. И в този момент, продължава същия пример, от вратата влиза малко кученце. За това малко кученце, това фломастер ли е? Не се знае, нали? Не се знае кой е влязал. Но можем да предположим, че този фломастер закончено е нещо друго. Окей, и тогава, ако аз покажа на кученцето фломастера, то може да реши какво? Най-вероятно ще реши, че какво? Играчка. Да, и какво ще се опита да направи с фломастера? Да го захапе. И съответно за него това ще е играчка за дъвчене. Нещо, с което ще се забавлява. Въпрос. Това фломастер ли е? Или е играчка за куче? И двете. Може да кажете, че и двете. Може да кажете, че и двете. За мен това е... Какво? Фломастер. За кучето това е... Удобно нещо за дъвчене. Нека да го кажем. И сега ключови въпрос. Ако всички хора излязат от тази стая, и всички кучета също излязат от тази стая, какво е това? Предположения? Нещо, което е отдолу за възприемане. Но всичко. Добре, можеш да кажеш, че е всичко, можеш да кажеш, че е нищо. Също. Okay, може да кажеш, че е предмет. Добре, и какво ни засяга всичко това във връзка с връзката ни? И какво ни засяга от гледна точка на енергиите, които току-що споменахме? Едно и също нещо, казваш, може да бъде и едното, или другото? И другото. Или и другото? Да. М-м-м. И тогава ще излезе, че начинът, по който аз третирам дадена ситуация, идва от... От къде? От интерпретацията ми? От ума? Да, от тълкуването. Окей. От опита. Добре, т.е. въпросът, който учителите задават е фломастера от фломастера ли идва? Или фломастера идва от мен? От мен ли идва? Или... Или от себе си? Да? Искаш да кажеш? От мен. Да, от мен. Окей, тогава въпрос, а щастието от къде идва? Сега оказваш, че ти е лесно, че щастието идва от теб. А нещастието откъде идва? Добре, а ако ти си щастлива, а тя е нещастна, откъде идва щастието? Въпрос, ако ти се чувстваш щастлива, а тя се чувства нещастна, това откъде идва? Собствената му интерпретация. Винаги идва от мен. Аз съм щастлив. Това е квантов момент в момента. Не си мислете, че ви е ясно съвсем. Аз съм щастлив. Но ти не си щастлива. Откъде идва нещастието? От мен. Твоето нещастие идва от мен. Химикалката за партньорството. Да чувстваш, че аз съм окей, но ти не си окей, е мое семе. Да наблюдавам, че ти си нещастна в нашата връзка, е моето семе. Да те виждам нещастна. А, тя го твърди, че е нещастна. А не ти я виждаш така? Кого е нещастие? Твърдението не е задължително да е състоянието. Тя може да твърди, че е нещастна, но да е щастлива. Може да твърди, че е щастлива, но не е нещастна. Може да твърди, че е нещастна и да е нещастна. Може да твърди, че е щастлива, щастлива. Важното е, че идва от мен. Защо моя приятелка решава, че ще излезе с чужд мъж? Защо? Това е
наблюдавам, това е от мен. Окей, нейният мотив би могъл да бъде, би могъл да бъде, и аз съм чувал от мои приятелки за това, че аз излизам с него, защото той не е щастлив с нея. Аз излизам с него, защото той не е щастлив с нея. Ако той беше щастлив с нея, той нямаше да иска да излиза с мен. Щом той излиза с мен, значи аз го правя щастлив. Но той, ако беше щастлив с нея, той нямаше да излиза с мен. Въпрос, откъде идва това? От мен идва. От кой мен? Личното преживяване на всеки. А, така. Както аз се възприемам. Личното преживяване на всеки, защото в тази връзка се трима. От кой мен идва? А, така. И аз това попитах от кой мен. Да, колкото. Не, по значение. От кой мен идва? Окей. Ние вече знаем, че има смисъл всичко, което правим, само гледна точка на определен вид пространство. И сега в пространство, в центъра на пространство, аз ставам приятелката. Приятелката на семейството, която започва да излиза с мъжа. Как да спрем страданието в този свят? Как спирам страданието в този свят? Как спирам да страдам? Как спирам да причинявам страдания? Почвам да се радвам на щастието. Какво трябва да спра да правя? Откъде идва усещането, че той е нещастен с нея? От мен. Как да спра изневярата и как да спра собственото си нещастие? Как да спра това, че на мен ми изневяряват? Да, но на мен са ми изневерявали в миналото. Сега никой не ми изневерява. Защо са ми изневерявали в миналото? Малко е с повишена трудност, но се ориентираме. Лека по лека. Защото някой ме прави нещастна. Откъде идва химикалката? Откъде идва фумастера? Идва от мен. Някой иска да ме направи нещастна, защото аз правя някого нещастен. Кого правя нещастен? Съпругата на приятеля ми. Не с излизането. Акта на излизането потвърждава моята идея, че те не са щастливи заедно. Която аз затвърждавам с идеята, че те и няма да бъдат щастливи заедно. И за това е време аз да дойда. Тоест, тук вече е избора и аз мога да спра страданието, ако престана да гледам на двойката като на нещастна и като на мен, като на възстановителката на щастието. Окей. Когато аз съм в центъра на този свят, защото то идва от мен. Мога да гледам на тях като на щастливи. Мога да гледам като на всички на щастливи. И понеже една приятелка зададе въпроса, всъщност, колко е добре някой да бъде щастлив и добре ли сме, когато един е щастлив, а другия е нещастен, много е дълбок въпрос. Въпросът е откъде, да си дам въпроса, откъде идва щастието не само моето, а и на останалите. И затова във всеки един от учениците, след първата фаза, аз да успея да се почувствам щастлив, идва следващата фаза, а как половинката ми да стане щастлива също? И как половинката да може да възприема себе си като щастлива, не само аз да възприемам половинката щастлива. И следващия вариант, как ние всички да се възприемаме един друг като щастливи. Защото всъщност това ще бъде нашата визия, това ще бъде нашата медитация, както преди малко. Тоест, медитацията ми би следвало да бъде върху щастието на всички. И затова може да видите, че в новите ни практики има много силна работа с какво? С визуализацията и с наливането на енергия в посока на добрия сценарий. На това, че ние сме щастливи, че ние сме щастливи заедно. Има такъв тип практика. Може да видите, наблюдавайте партньора в очите. Виждайте как той или тя са щастливи. Чувствайте се щастливи. Вижте как те разбират това и те знаят това. Вижте как всички около вас чувстват и разбират това.
преживявайте този свят, при който вашата любов и вашето щастие усилва щастието на другите. Какво е това? Това са новите семена. Защото в предния ми свят аз и ти сме игра с нулев резултат. За да може аз да съм щастлив, ние се използваме. Ти ще си нещастна. За да може ти да си щастлив, аз ще съм нещастен. Аз изимам щастието, което е една топка. Или ще е в теб, или ще е в мен. Не може да държим заедно. Сега идва новия свят. Ние можем да бъдем щастливи заедно. Дори не ни трябва топка. Okay. Тоест, това е новото гледище. Но не забравяйте колко пъти сте съдили кармата на другия, който ще е нещастен. Защо другите да са така? Има една друга справедливост, защото ние раздаваме справедливост. Изпомните ли си, че пак един от мъдрите казваше, че едно от най-страшните неща е, че ние непрекъснато казваме кое е лошо и кое е добро в невежество. Ние страстно твърдим какво е добро и какво не е добро. Отсъждаме в невежество. Ние не знаем каква е истинската природа на нещата. И затова трябва да тренираме наново, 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 наново. Тоест, не е проблема само, че аз съм окей, останалите не са. Проблем е, че в моя свят все още няма място за другите, които да са окей. Все още. Откъде и до това от мен? И затова имам да го тренирам. Наново и наново. Защото в крайна сметка какво беше? Ние сме в един и същи сън. Може би. Или сме в различни сънища. Но семето кое е да преживяваме един и същи сън? Да преживяваме най-съща реалност. Да свидетелстваме, да. Мислете фулмастер. Think pen. Мислете фулмастер. Продължавайте да мислите. Задачата не е съвсем решена. И гробищата са доказателство това. Значи ние сме заедно. Ние сме заедно. Да кажем, дръжи като група или като хора. Между нас няма ли друг вид отношение и разбирателство, и любов. Да, всеки да. Обича другия, да. Да, би могло, би могло. И това всъщност вече не трябва да го отнасяме като аз мразя някого или му правя така. Защото аз не съм сигурна, че вярно разсъждавайки другите двама там, няма значение за какво говорим, те се обичат, не обичат или имат така или така. Каква е сигурността, че аз правилно преценявам, че мога да бъда човека, да запълна тази дупка, както Да. Какво значи, да. Тук някъде? Най-общо, това, което ние трябва да търсим, ето това, което ти казваш, тази група е санга. Санга значи общение. Значи събиране. Значи заедност. И затова трябва много да внимавам в мислите си и в думите си да упражнявам асоциация. Да събирам. Когато говорим за щастие, трябва да внимавам в мислите си и в думите си, и в действията си, да събирам другия или другите с щастието. Ни тук едно щастие има. Сега всеки в къща си има собственото щастие. Да. Тук като хора си имаме нашето щастие. Да. То е съвсем различно от това, което... Да, внимаваме. Следващата ни стъпка е да започнем да практикуваме асоцииране на всеки с неговото щастие. Човека, който минава с Ферарито, човека, който минава червено, човека, който минава с кучето, човека, който минава с красивата жена, човека, който минава с грозната жена, според нас. Ние да асоциираме всички тях с щастието. В ума. Да, на добър час. Атма намасте. Точно като лечебно четене и точно като уистрие.